Кевин Бейкън, Джеймс Фридсън Джаксън, Хейс Уелфърд, Кемрън Манхайм, Шей Уигър. Сценаристи Джон Уотс и Кристофър Форд. Режисьор Джон Уотс. Патрулката. Това е много лоша дума. Имам един приятел от 8-ми клас, който ми каза, че има такава дума на руски, така че можем да я казваме. Виж, Какво? змийска дупка. Ще оставя моята вътре, ако случайно реши да избяга. Добра идея. Искаш ли да видиш магически трик? Няма начин. Искаш ли? Да? Трябва да ги пазим. Добре. По 2 сантиметра на ден. Защо не си го държиш в джоба? Имам вътрешен джоб. Там ми стои портфейла. Потокът трябва да е там. Залегни. Какво? Полиция! Не липсваме от много време. Прав си. Видяха ли ни? Не мисля. Да им отвлечем вниманието. Хвърли този камък, за да се вдигне шум. Удари ги! Мамка му. Мамка му! Оцелих полицейска кола. Да вървим! Очакай, отпечатъците ми са на камъка. И моите! Иди и го вземи. Няма начин. Хубаво. Страхливец. Почакай. Мини оттам. Има повече места за криене. Кевин Бейкън, Джеймс Фридсън Джаксън, Хейс Уелфърд, Кемрън Манхайм, Шей Уигър. Сценаристи Джон Уотс и Кристофър Форд. Режисьор Джон Уотс. Патрулката. Това е много лоша дума. Имам един приятел от 8-ми клас, който ми каза, че има такава дума на руски, така че можем да я казваме. Виж, Какво? змийска дупка. Ще оставя моята вътре, ако случайно реши да избяга. Добра идея. Искаш ли да видиш магически трик? Няма начин. Искаш ли? Да? Трябва да ги пазим. Добре. По 2 сантиметра на ден. Защо не си го държиш в джоба? Имам вътрешен джоб. Там ми стои портфейла. Потокът трябва да е там. Залегни. Какво? Полиция! Не липсваме от много време. Прав си. Видяха ли ни? Не мисля. Да им отвлечем вниманието. Хвърли този камък, за да се вдигне шум. Удари ги! Мамка му. Мамка му! Оцелих полицейска кола. Да вървим! Очакай, отпечатъците ми са на камъка. И моите!
Иди и го вземи. Няма начин. Хубаво. Страхливец. Почакай. Мини оттам. Има повече места за криене.